Здравейте на всички, добре дошли в Божия храм. Радвам се да ви видя и се радвам, че тази сутрин можем да сме заедно и заедно да се насърчаваме и да се поклоним на нашия Господ и Спасител. Сега ще ви помоля, нека да се изправим и ще прочета един пасаж от Йоан, доста известен пасаж, който е любим по-скоро пасаж от Йоан, първа глава. И първата песен, която ще пеем, всъщност един от пасажите, който е писан текста, е точно този, който сега ще прочетем. Той дойде за свидетелство, да свидетелствува за светлината, за да повярват всички чрез него. Не беше той светлината, но дойде да свидетелствува за светлината. Истинската светлина, която осветява всеки човек, идеше на света. Той бе в света и светът чрез него стана. Но светът го не позна. У своите си дойде, у своите му не го приеха. А на онези, които го приеха, даде право да стана Божия чада. Тоест на тях, които вярват в Неговото име. Амин. Боже, благодарим Ти, че отново и тази сутрин имаме тази възможност и привилегия, Господи, да се съберем в Твоето име. И аз Ти благодаря за всеки един от нас. Благодаря Ти за това, че, Господи, Ти си вложил в сърцата ни това да дойдем тук, Господи, и Те моля, нека всеки един от нас да бъде с правилния мотив, Господи. Наистина да сме тук не просто по навик или по някаква традиция или ритуал, но наистина да осъзнаваме колко е важно да сме заедно, Господи, в Твоето присъствие, както Ти си ни казвал в Твоето Слово. И нека наистина да отворим сърцето си за Тебе, Господи, да Ти благодарим, да Те прославим и наистина да Те хвалим, Господи, защото Ти го заслужаваш. И защото, Господи, Твоята любов, защото Ти, Господи, първо не възлюби нас, за да можем ние след това, Господи, да обичаме. И Ти благодарим, Господи, за това, което Ти ни даде. Моля Те сега наистина да ни благословиш и да ни водиш чрез Твоя Свят Дух, Господи. Амин. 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 Нека сега оставим още малко време прави и да се поклоним на Исус. Thank you.
Всички трудно.
Твоята праведност, Господи, и не само в трудности, но и всеки един, Господи. И аз ти благодаря за всеки един глас, Господи, хвала, обърнен към Тебе тази сутрин. Я вам в Христос сина, я вам в Христос сина.
съответно. 24-ти псалом ще бъде изписан на екрана. Така ще започне. Господня е земята и всичко, което има в нея, вселената и тези, които живеят в нея. Защото Той е възхвалил върху морето и се хранил върху водите. Кой ще се изкачи на хълма Господен и кой ще застане в неговото свято място? Онзи, който е чист ръце и с непорочни сърце, който не е предал на суета душата си и не се е крел на лъжа. Той ще приеме благословение от Господа и правда от Бога на спасението ни. Това е поколението на онези, които добиват, онези, които търсят Твоето лице, те са някои. Издигнете порти главите си и бъдете издигнати вие вечни врати и ще влезе Царят на славата. Кой е този Цар на славата? Господ, могъщият и силният, Господ, силният Бог. Издигнете порти главите си и бъдете издигнати вие вечни врати и ще влезе Царят на славата. Кой е този Цар на славата? Господ на силите, Той е Царят на славата. Амин. Нека да прославим нашия Господ с още една песен. За Тебе всеки час. Oh, God.
ще бъдат основа за нашите разсъждения тази сутрин, се намират във второто послание на апостол Петър, втората глава, от 10-ият стих, почти до края. Так се изправим да слушаме внимание, да ми чуем Божието Слово. Всъщност и 9. Но Господ знае как да избави благочестивите от напаст, а неправедните да държи под наказание за съдния ден, а особено тези, които с нечисто пожелание следват плътските страсти и презират властта, смели и упорити, те не се страхуват да хулят славните същества. Докато ангелите, ако и да са по-големи в мощ и сила, не представят против тях хулителна присъда пред Господа. Тези обаче, като животни без разум, създания, по естеството си родени да бъдат ловени и изтрепвани, хулят за неща, които не знаят и ще погинат в своя разврат, наближаващи да получат заплатата на неправдата. Хора, които смятат за удоволствие всеки дневния разкош. Те са петна и позор. Наслаждават се с измамите си, когато са наобщени с вас. Очите им са пълни с блудство и непрестанен грях. Отмамват на твърдени души, сърцето им е научено на корстолюбие. Те са предадени на проклятие. Оставиха правия път и се заблудиха, като последваха пътя на Валаам, Беоровия син, който обикна заплатата на неправдата, но беше изобличен за своето беззаконие. Когато няма сел поговори с човешки глас и възпря безумието на пророка, те са безходни кладенци, мъкли, пласкани от буря, за които е запазена мрачна тъмнина до века. Защото като говорят с надуто празнословие, те с разпътството си подмамват плътските похоти онези, които едва са се отръпнали от живеещите в заблуда. Обещават им свобода, а те сами са роби на разврат. Защото от каквото е победен някой, на това и става роб. Понеже ако след като се избягали от светските мръсоти, чрез познаването на Господа и Спасителя Исус Христос, те пак са се заплели в тях и остават победени, то последното им състояние е станало по-лошо от първото. Понеже по-добре било за тях да не бяха познали пътя на правдата, отколкото след като се го познали, да се отвърнат от предадената им свята заповед. Амин. Бог да благослови Словото си. Нека се моля. И нека да имам предвид най-напред нашата църква. Господи, святи Боже, заставаме пред Твоето величие и всемогъщество. Ставаме пред Твоята святост и съзнаваме, че ако разчитаме на собствената си, на собственото си благочестие, нашата правда е като мръсна дреха пред Тебе. Идваме само, защото разчитаме на правдата на Господ Исус Христос, на Неговата скъпоценна кръв, която повярваме, че ни очиства от всеки грех и неправда. И с вяра се спасяваме. И можем отново да бъдем приети от Тебе и да общуваме с Тебе. И да искаме всяко благословение и за сега, и за бъдещето. Молим Те, Господи, наистина приеми ни. Помогни ни да се приближим към Тебе с очистени сърца. Молим Те, освободи ни от тревнави мисли, от враждебни настроения един към друг. Помогни ни да се ценим, да се обичаме, да осъзнаваме, че Ти си пролял кръвта си за всеки един от нас. Макар че сме различни, молим Те, Господи,
Дай ни това съзнание и този страх от Тебе, да не нараним някого от ближните си. Молим Те, Господи, благослови събранието ни, благослови църквата ни. И така както си я благославил през годините и си я превеждал през много изпитания, молим Те да продължаваш да я благославяш и да виждаме нейният растеж, нейният разцвет и нейната роля в този град и в цялата ни страна. Като фар, като свидетел на Твоята правда. Молим Те за децата в неделното училище, за учителите. Молим Те за всеки един, който има затруднение в своето ежедневие. Молим Те за нашите болни, за тези, които се възстановяват и за тези, които предстоят операции като Давид. Молим Те, Господи, за нашия народ. Защото знаеш, че той е объркан поради незнание и невежество, изследване на лъжливи пророци, на слаби водачи, които нямат страх от Тебе. Молим Те, Господи, внеси в средите на тези, които ни управляват, този страх, тази почет към Тебе, та наистина този народ да се обърне и да настъпят освежителни времена. Молим Те за мир. Молим Те за мир в тези места, близо до святата земя и Израел, които воюват, които пошла война, като произвежда безкрайна върволица от бежанци. Молим Те, тези, които бягат, да ги срещнеш по пътя им и да намерят в Тебе убежище. Молим Те за мир в Израел. И Те молим с думите, които си научил да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба нашата същи, дай нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни увеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата вовеки. Амин. Децата от неделното училище излизат на своите занимания. Скъпи брати и сестри, последният брой на вестник Зорница има статия за пост-християнството, т.е. модерното съвременното християнство в така наречената пост-култура. Постмодерна култура. Сигурно сте чували много коментари по този въпрос. Едно от характерните неща на тази култура, както всички го виждаме и знаем, е, че всичко е позволено. Ние сме хората са свободни да решават кое е добро и кое е лошо. Истината е относителна. Истината е тази, която устройваме. Същевременно, този процес на такова мислене не е започнал днес и вчера. Той е започнал от няколко века. Разбира се, той е съществувал през всичките векове. Ние виждаме, че апостол Петър пише за това. И ние ще разсъждаваме по този въпрос, но някакси по-характерното е това, че от модерната епоха, от времето на просвещението, тази мисъл някакси навлиза в
европейската и световна култура. И оттам пък се раждат едни лъже идеологии на свободата. Тези дни светът научи, че колумбийското правителство е сключило споразумение с така наречената герила, което е особен вид партизанско движение, с което води война около 50 години. Това движение е обещавало построяването на нова Колумбия, общество на социалната справедливост и равенство. Но така и не се създава такава нова Колумбия. Създава се само един район от трудно достъпни места в Колумбия, където властват корумпирани водачи на тази герила и които се издържат главно от наркотици. За характера на това управление може да съдим и по многобройни съобщения от последните години, от които ставаше известно за системно преследване на евангелски християни, които имат нещастието да живеят в тези територии, които са тъл в очите на тези покварени лидери. Разбира се, ние в България може веднага да направим сравнение с комунистическата диктатура, която беше установена от нас за 45 години и управлявана подобни бивши партизански водачи, които също воюваха за свобода и правда. И знаем каква свобода и правда установиха в нашата страна. Този тип демагози са описани отдавна в Божието Слово. Как Божието Слово ги описа? Кои са те? Кой обещава пътища на лъжлива свобода? Които, казва апостолът, с нечисто пожелание следват плътските страсти и презират властта, смели и упорити, те не се страхуват да хулят славните същества. Тези, които като живот е безразум, по естеството си родени да бъдат ловени и изтрепвани, хулят неща, които не знаят. Говорят с нагъдно празнословие, с разпътството си подманват плътските покути, онези, които едва са се отръпнали от живеещите заблуда. Обещават свобода, а те сами са роби на разврата. Като четем тези определения, може да се зададем въпроса най-напред, дали това се отнася по някакъв начин за нас? Или някой от нас, членовете на Първа евангелска църква? Склонен съм да кажа не. По-скоро не. Това не се отнася за нас. Тук апостолът говори по-скоро за определена група хора, които са се вмъкнали в реалната църква и се опитват да я разстроят и разрушат отвътре. Опитват се да го правят с различни лъжеучения. На първо място опитват се да внесат недоверие и неподчинение на Христовата власт в църквата. Това те съчетават като внасят недоверие и неподчинение на водачите на църквата, които Святия Дух чрез апостолите е поставил да управляват. И изобщо, недоверие към водачите на себе. Вероятно някои от тях отклоняват вниманието на вярващите с някакви странни учения за духовни власти. Там има един текст, който малко по-труден за разбиране и няма много да се спира на него. И няма да правим някакви изводи. Само за ангели. Но със сигурност на първо място те се опитват да разклащат авторитета на Христос и на Неговото първенство в делото на спасение и в делото на изграждането на църквата. Пак ще кажа, вероятно това се отнася най-вече за някакви лъжеучители в ранната църква. Но можем да си зададем въпроса, дали ние като членове на Първа евангелска църква осъзнаваме върховенството на Господ Исус, когато обсъждаме църковни дела. Дали го правим със нужното страхопочитание към Него или си позволяваме нашите човешки страсти да ни водят и да го изместват някъде в ъгъла нашето съзнание, когато го правим? Дали не употребяваме представи и модели на управление, които се отнасят за света, но
не и за църквата. Определенията и предупрежденията на апостола към лъжеучителите са много строги, дори жестоки. Основното обвинение в това, че те обещават свобода, а самите са роби на греха, роби на покварата. Те са се включили в живота на църквата, може би са поели някакви служения. Имат сериозна богословска подготовка, познават писанието. Цитират го и правят силно впечатление на неукрепналите във вяра. Може би проповядват дори. Привличат множество слушатели. Ако човек вникне в тяхната проповед и учениите поставят отделение не върху Божията власт, над всичко, в цялото творение и на първо място в делото на спасението, не върху неговата милост и спасителна благодат Христос, а върху напъните и усилията на човешката воля и ум. Какви видове свобода предлагат тези лъжи учители? Може би ще ви изненадам, за голямо съжаление, един от големите евангелизатори на 19 век, Чарлз Фини, е твърдял, че християнското учение за първородния грях, което е учение на всички основни християнски разпредания, католици, православни и протестанти, учението за първородния грях е антибиблейско и нелогична, чудовищна и богохулна догма. Според него грехът и покварата не са присъщи на хората, но са резултат на свободен избор. Според него Адам води хората след себе си в грех просто със своя лош пример. Аналогично Христос върши изкупително си дело, като поднася съвършен пример. Но не защото е понесъл смъртта вместо нас, за да удовлетвори Божията правда. Съответно, според Фини, учението за заместническата смърт на Христос е погрешно. Той има някакво юридическо образование и каза, че това е нелогично според правната система. Но нека да го оставим. Много хора казват, всичко ми е позволено. Всичко човешко ми е познато. Всичко ми е позволено. Това казва и апостол Павел. Но добавя, но не всичко е полезно. А тези учители внушават, че християнин, който живее по благодат, може да не се съобразява с закона, дори относно неговите морални изисквания и да прави каквото си иска. Други казват, няма страшен съд. И да има Божий съд, то всички в крайна сметка ще бъдат спасени, защото Бог е любов. И не е възможно Бог да остави някого в ада. Това е много широко разпространение. И разпространено мнение и днес. Апостол Петър ясно посочва, че такива лъжеучения и лъжеучители са осъдени да получат заплатата на неправда. Бабе, те са деца на проклятие. Страшно. Същевременно апостол Петър говори също за свобода. И в първото си послание той пише: постъпвайте като свободни хора, но не употребявайте свободата за прикриване на злото, а като Божии слуги. И тук изпъква голямата разлика в разбирането на свободата. Кой предоставя път на правда и истинска свобода? Апостолът казва, след като се избягали от светските мръсоти, чрез познаването на Господа и Спасителя Исус Христос, те пак се запитат в тях, чрез познаването на Господа и Спасителя Исус Христос. Най-великолепното представяне на проблема със свободата прави сам Господ Исус. И знаем какво казва Той чрез Евангелист Йоан. Той казва,
Истина, истина ви казвам, всеки, който върши грях, е роб на греха. И така, ако си надвил свободи, ще бъдете наистина свободни. Ако пребъдвате словото ми, наистина сте мои ученици и ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни. Аз съм пътят и истината и животът. Никой не идва при Отца, освен чрез мен. Една такава последователност от изявление на Господ Исус ние откриваме какво представлява истинската свобода. Това е свободата на човешкия дух, на който е дадена посока на движение към познание на Господ Исус. От Бога. Посока на познание на първоисточника на живота. Път, истина, живот не са някакви красиви фрази, отразяват дълбоки връзки и отношения с Бога, които са били прекъснати, но възстановени чрез Христос. А познанието на Христос се осъществява чрез изследване, познание и пребъдване в Неговото Слово. Пребъдване в Словото означава смирен размисъл, осмисляне и доверие в това Слово. Пребъдването в Словото означава желание за уеднаквяване, духовно единство, молитвено бдение с Христос. И разбира се, пребъдване означава това Слово да се приеме като истина, заповед, норма, която се прилага на практика в живота. За всичко това, разбира се, ние имаме нужда от Христовата Бога. И тук отново се поставя тревожния въпрос. Възможно ли е някой, който е познал Господ Исус, отделил се от света, но пак след време да се е заплел в светските мръсоти, възможно ли е той да бъде спасен? Или възможно ли е това да се случи, той да се върне към светските мръсоти? Можем да кажем, че като че ли е възможно. Можем да посочим поне два, а сигурно и повече примери на млади хора, с които бяхме заедно, които бяха освободени от светските мръсоти и от Господ Исус, но отново се вплетоха в грях с много тежки последствия. И с това се постави още един въпрос. Дали те наистина са познали Господ Исус? Или просто им е харесало да живеят в тази хубава, църковна, светла, чиста среда, която Той установява в църквата? Около Него, близо до Него, но не съединени чрез истинско новорождение и познание. Брати и сестри, предполагам, че мнозина от вас усещат за кого говорим. Искам да ви кажа, че аз предпочитам да заложа на една друга надежда. Надявам се, че те наистина са познали Господ Исус, наистина са новородени и като такива рано или късно ще се върнат като блудни синове към своя отец. Затова трябва да се молим. На това трябва да залагаме. Колкото и това завръщане за сега да изглежда малко вероятно. Но разбира се, не трябва да бъдем наивни. Апостол Петър ни предупреждава, има и такива, за които щеше да е по-добре да не бяха познали пътя на правдата. Ад, за съжаление, има. Ад да съществува, за съжаление, някои хора го взимат несериозно. И дори с хоравовратни сърца, считам, че той им предоставя по-голяма свобода. Следването на Христос изглежда на някои като ограничаващо. Означава да си победен и зависим, означава, че си слаб. То е за хора, които нямат самочувствие. Затова нека накратко да разгледаме противоречивия въпрос.
познанието на Господ и Христос дали е победа или робство. И пак напомням този стих, обещава свобода, а те сами са роби на разврата, защото от каквото е победен някой, на това и роб става. Още самото начало на нашето разсъждение посочихме в какви трагични мрежи на лъжливи учения за свобода се оплитат много хора. А главната причина за техния начин на говорене, мислене и действие е собственото им робство на греха, робството на разврата. В същото време, когато разлистваме страниците на апостолските послания, ние откриваме, че много от тях започват с името на автора и определението слуга Исус Христов. Така е посланието на Яков, посланието на Юда, така е в някои от посланията на апостол Павел. А гръцката дума, която се употребява в случая дулос, се превежда и като роб. Не, като слуга и като роб. Тогава се пита, има ли възможност човек да бъде реално свободен или обречен винаги да бъде роб? Трябва ли човекът да се чувства винаги като някакъв прикован Прометей на някаква скала от боговете, според гръцката митология? Има ли някаква възможност да излизаме от това положение? Има ли възможност човек да излезе победител на тази обреченост? Тук искам да кажа нещо, което засяга нашата мила сестра Ани Никола от тето години. Сестра Ани! Искам да кажа нещо, което специално за теб. Много преди да те познавам и да те познавам като съпруга на известния български композитор Лазар Николов, по българското радио се чуваше понякога откъси от неговото произведение «Прикования Прометей». По това време четох и някакъв коментар, че композиторът написал тази творба, за да изрази своите антирелигиозни чувства. Аз повярвах на този коментар и този композитор Лазар Николов ми стана несимпатичен. Минаха много години, за да разбера от тебе, че той Лазар Николов е написал тази творба не за да изрази своите антирелигиозни чувства, а за да изрази своето дълбоко възмущение от събитията в Унгария през 1956 година. Когато свободата на този народ беше потъпкана. Та ето как човек може да бъде подведен от една демагония. Това, което един зрял християнин би отговорил на подобни въпроси, е, че за нас не ни е потребна победа над Божията власт над нас. И когато сме подчинени на Бога, ние не сме като прикования Прометей. Ние се чувстваме много по-уверени и много по-свободни, когато вярваме, че Божието царство вече е сред нас. Именно поради това, което споделихме преди малко, в Христос ние намираме нашето най-висше удовлетворение на нашата потребност от духовна свобода. Защото заповедите му не са тежки. Защото всичко, което е родено от Бога, побеждава света и тази победа, която е победила света, е спечелила нашата вяра. И кой побеждава света, ако не е този, който вярва, че Исус Божият си. Така казва словото според първото послание на Йоан. Така е. Нашето желание да се покорим на Бога и да му служим и Неговата благодат, която ни съдейства за това, ни води в победно шествие. Нашата вяра ни помага да избираме по-добри решения за нашия живот и да избегнем много други тежки и фатални зависимости от грях и от нечестиви хора. За нас е израз на висша свобода да прославим нашия Бог и Господ Исус Христос със слово, песен, служение в църквата
изподеляне на Евангелието в света. Амин. Святи Господи, благодарим Ти, че имаме тази свобода в Тебе. И това разгръщане, освобождаване на нашия дух, свобода от робството на греха. И Те молим да ни пазиш в тази свобода. Молим Те да ни държиш здраво и да можем да поканим повече хора да я приемат. Заради името Ти. Амин. Време за съобщение. Бюлетина с програмата за месец октомври на ваше разположение. Той се намира на стелажа. Надявам се, че някой се раздава бюлетини на изхода. Има доста неща, които трябва да се прочитат в него. Първото е, че по решение на самото молитвено събрание, т.е. на хората, които участват редовно в молитвено събрание, този месец вече молитвените събрания ще бъдат от 6 часа. Сряда. Неделното училище вече възобнови своите събирания. Женските събрания ще се възстановят от сряда от 12 октомври. От 4:30 часа. На 22 октомври в големия салон на църквата ще се състои, това е събота, от 10 часа ще се състои детски празник на благодарността с участието на неделното училище и Сдружение Приятели на Библия. На 15 октомври, всъщност следващата, не, последващата
събота, последващата събота на 15 октомври, на това място ще се проведе семинар за духовно израстване, който ще бъде воден от нашите гости от Слави Gospel Association, Бил Патерсън и Джон Бърни. Събота, 15 октомври, 9:30. Всички са поканени. Разбира се, много настоятелно поканата да правим към хората, които имат някакво служение в тази църква. Във вторник, на 4 октомври, сестра Иванка ще извърши безплатни фризьорски услуги от 1 до 3 часа. Това е вторник. А в четвъртък ще бъдат раздадени лекарства. Четвъртък, само че от 4 часа се топят. И сега, разбира се, най-същественото съобщение. Обявено е, знаете, от 2 седмици насам и даже повече, че днес в салона на нашата църква ще се проведе извънредно общо събрание, предневен ред, обсъждане на устройството на пастърското служение и евентуално избор на втори пастър. Ако в 11:30 не можем да съберем форума, според устава ще го проведем половин час по-късно. Моля ви, особено членовете на църквата, да не си отидат. Членовете на обществото също могат да участват. Могат да участват с въпроси, но не може да гостят. По време на събранието, децата на членовете на църквата могат да отидат на детската площадка и моля родителите, които имат такива деца, искат децата им да бъдат окрежени по това време, да се обадят на сестра Ценка или на Ценка Михайлова, доктор Ценка Михайлова или на Светлина Игнатова. И едните, и другите ще получат, т.е. след провеждане на първата част на нашето събрание ще има обяд, а и децата също ще има обяд. Нека се молим за всички неща, с които нашата църква е натоварена и има задължение да извърши. И сега нека да намерим една песен или да наблюдаваме на екрана. За тези, които искат да четат от сборниците с евангелски песни, тя е под номер 566. Прав да си ти! Ще има на екрана.
две събития, които ще има на това място на 9 октомври вечерта, музикална богословска вечер, откровение музика с нашата сестра Ивета Кюнева на органа и един сопрано, един глас сопрано, в който ще бъде по темата «Благодарим ти Господи», това на 9 октомври, значи следващата неделя вечерта. А на 30 октомври пък ще имаме концерт за реформацията, който ще бъде изпълнен от мъжки квартет, състав доктор Пол Риджуей, пастир Благовест Николов, брат Чадан Ников и Красимир Пинев. И сега нека се изправим и поискаме Божието благословение. Благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението, ръководството и силата на Светия Дух, да бъде и превъде всички нас, домовете ни, чадата ни, църквата ни и Христовата църква по целия свят. Амин.